И така, след рекламния блок на 6 септември, сега при мен в студиото е Сашо Диков. Добър ден! Добър ден! Добре дошъл в новия сезон на телевизия Евроком и новия сезон на предаването Евро Диков. Както обикновено, очакваме емоционални моменти тази вечер. Може би лятото събра доста материали, Сашо. Наистина събрахме доста материали, но позволи ми само да преди това да започна. Ще има и познати неща, като триото, които дебютират по грамовен начин в есенния сезон на нашето предаване, но към онези, които са притеснени, че в сряда нямаше Люба Колезич. Тя беше в чужбина. От следващата сряда ще бъде на линия и нов трансферен удар, за който предполагам са разбрали вече немалко. Владо Берянов всяка събота от 21 часа започва авторско предаване по телевизия Евроком и той е един от гостите. Ще разберете за какво ще става дума в това предаване. Кьовеш и кога встъпва в длъжност и как ще се вземе първоначално с балкански държави, не смея да им кажа имената. Да, Р и Б, мисля, че... Нещо такова. Р и Б. Веселина Томова по повод... Да, тя издаде нова книга. Издаде нова книга. Втори тираж. Тираж вече се е изчерпал. Вече Румен Леонидов е пуснал второ издание и питаме за една сучка от книгата, където един известен бизнесмен е пред министерския кабинет на Ц, на министър Ц. Да. Вътре един друг министър, на който ни му казват и буквата, и му казват на известния бизнесмен. Даваш 10 милиона за партията. Да. Годината е 2010-та. Първото правителство на ГЕРБ. Ти имаш 100 милиона, проучили сме те, имаш 100 милиона, 10 милиона трябва да дадеш за партията. Той каза, как така бе? И разговор е... Този човек след това как се разви? Какво става? Как става? Що става? Как една друга история, където едни хора ги проснали, на времето давали пари, па след това Бойко ги проснал. И въобще цялата тая интересна история. Той сега около някои познати така имена в политическото пространство се заговори за подобно нещо, но те вече са прибрани. В подобна връзка е една тема, за която не се особено шуми в България. Скандалният бизнесмен от Македония Орце. Орце, който беше изловен, че дал 1,5 милиона евро подкуп на главния прокурор на Македония, за да му оправи делата, защото той е в Дълвери, там пране на пари, нещо за Дълверки. Край брега на Варна, човека. Същия този Орце бил охраняван от българи. Да, е бил на почивка с яхтата си тук. А бил на почивка. Темата и по тази тема, прелюбопитна Веселина Томова хвърля светлина, интересно е това, че във видеото разпространено и пратено в медиите от един италиански сайт, един от бизнесмените, който е посредник в сделката, казва този път българите да не се намесват. Няма да се намесват. Така че много интересна връзката между скандала там, на всичкото отгоре, както ти добре знаеш, същия този Орцев от нашето външно министерство беше предложен за генерален консул на България в Македония, но македонците показаха среден пръст на нашето външно министерство, този не го одобряваме. Ние сме, така станахме много популярни с консулите на последък. С консулите, да. Сега, по повод един друг консул, имаме интересна разработка, така да се каже, виж колко каква модерна лексика употребявам, интересна видеоразработка. Разследване също е хубаво. Разследване също е проект. Осъществили сме, реализирали сме един проект по темата за другия генерален консул, който е Пламен Георгиев. Близко до там, до един испански град. Голям, известен. До голям испански град, защото скандала наистина е огромен, но най-огромният скандал, ние ще го докараме и до него, но аз искам малко като хронология. Дай, понеже сме в телевизия, нашите микрофони все още работят. Не са ни ги махнали. Една снимка, може, това са видеокадри, не знам дали ги се виждат. Да, вижда. Това са видеокадри от охранителни камери по македонската афера. Ще се върнем и към нея, да. Ще се върнем и към нея, но преди това една снимка, от която започна най-голямото падение в областта на медиите и от страна властта, и от страна на журналистиката. Така че тази снимка... Не тази снимка, ето тази снимка. Тази снимка беше публикувана в сайта на Дарик Радио.
И изрично каза Маргарита Колева, журналистката, колежката от Дарик Радио, която повдигна за пръв път въпроса, че са отвинтени микрофоните преди срещата на Бойко Борисов с Урсула фон дер Лайен. Не съм толкова грамотен технически, само това искам да ти кажа. Аз получих едно писмо от Министерския съвет на личната си поща, на което ми обясниха, че тези микрофони са махнати, защото ако не бъдат махнати, се смущавала цялата система. Толкова идиотски отговора е, че няма накъде. Махането на тези микрофони говорят, че властта има журналисти за дебили. Тотални дебили, че след като наистина Урсула и нейния екип са искали да няма въпроси. Добре, защо не станаха колегите да се излязат? Това е подвиг, който, честно казано, трудно можем да искаме от тях. Трудно можем да искаме като мен на времето, когато беше поканена една красива французойка шефка на тяхната атомна агенция Бойко Борисов и каза, тя повече няма да отговаря. Към бе, я дай да видим, защото и ние искаме да контактуваме с красиви жени. Тя не иска. Викам, я дайте, господин Борисов, дайте да чуем нея, тя дали иска или не иска. И какво се оказа? Иска. И какво се оказа, че иска. Беше тръгнал да става и целият този разговор, като го превеждат, седна и аз казвам, вие сте една красива дама. Вярно е, че френския президент тогава Саркози искаше да ви махне. И оттам се почна разговора. Само, че няма такъв журналист завчера, който да му каже на нашия селски агент, който се държи като селски агент в немалко случаи, да му каже, чакайте бе, господин Борисов, защо са отвинти на микрофоните? Какво става? Нещо. Айде, да кажем, че и това би било признак на излагане пред чужденката. Айде. Обаче ти след това в твоите материали, новини, големите телевизии, нула. Нито БНТ, нито БТВ, нито Нова, нито дума. Не казва, че са отвинтени на микрофоните. Вестите на другия ден, нито дума. Момичето Маргарита, колежката Маргарита, в новините, и то прави, вика бе, направи впечатление на сумати хора. А там зомбитата и Ива Николова и Беноска начало там, само че след това никой нищо не... Обаче получи се информация, аз прочетах, че от Европейската комисия не са искали демонтиране на микрофоните. Естествено, че няма как да искат. Това е пълна проява на варварство от всякъде, как така да ще отвинтят микрофона. Окей, няма въпроси, ама... Колежката казва, ние говорихме там да направим впечатление. Защо, вика, след това никой не е поставил въпроса в материалите си за отвинтени микрофони? Аз не знам, но ние пуснахме тая снимка и оттам препечатаха и някои сайтове, но мълчанието на големите медии... Аз само да прочета за нашите зрители изречението, което е много важно. Новоизбраният председател на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен никога не би поискала отстраняването на техническо оборудване на журналисти. Това е, разбираш каква проява на варварство. Само, че това е апотеоза на една назад, ние се връщаме по веригата. Как се стигна до тук? Стигна, защото предишният идиотизъм, медиен, беше когато на брифинга или на подписването, споразумението между ГЕРБ и СДС за общо явяване на изборите, нямаше журналисти. Да. Което е, само, че преди това пък стана една серия от събития, когато BTV направи за смях Бойко Борисов един и същ въпрос, как ще прави по целия модерен, нормален свят, като функция на журналистиката, задаване на един и същ въпрос за Пламен Георгиев, докато първо се направи на втория път, пак се направи на третия път, вече пък нямаше как да ни отговаряше за Пламен Георгиев и стана за смях, ръсейки за няколко секунди огромно купище лъжи. Ама сега, тъй като до вечера ти ще... така разнищиш, както се казва, този въпрос с микрофоните. Аз искам да преминем към Пламен Георгиев, защото с така официалното съобщение, че в сертификата може да има грешки, но е истински. Така казаха, да. Сертификата. Това, как сертификата с 13 грешки, прави честна тая доцентка от Софийския университет, който направи на пух и прах и каза, че ако студент
са прави подобни грешки, двойката не му минава. Интересно е, че тук какво ли не излезе за този сертификат? Ама той бил писан на английска клавиатура, само че в сертификата има типично като нашето и кратко нещо подобно, да, в испанския. Испанския, да. Само че не, тук грешки са толкова фрапантни, толкова елементарни, че каква е тая агенция, която преподава така на високо ниво обучение по испански, пък не може да напише елементарен сертификат на всичко отгоре и се поставя въпроса защо, когато всичко е на испански, печата е на български. Но да, в крайна сметка всичко... Фирмата каза, че не е фалшив този сертификат, да. Така, само че къде е стожера на морала и законността, за когото думите морал и закон не са празни думи? Той, който е в ляво на екрана, там, където го виждаме. Защо мълчи? Аз казвам и пак ще повторя. Подготви се за Валенсия. Подготви той се е покрил като мишок. Излез и кажи, бе. Нали си така морал, не е празна дума. Излез и кажи. Каквото искаш, кажи. Да, как така, когато пишеш, подаваш ти документите на Народното събрание за обсъждане на твоята кандидатура, пишеш ниво Б, най-елементарно ниво на владение на испански, след като една година преди това си бил завършил курса, който ти дава да дадеш по-високо ниво за владение на испански. Бре, колко си разсеян да му се не види. Нали? Скромният, разсеян любител на морала. Само че това и това не е всичко. Защото ако попитат Пламен Георгиев, той е с фалшивата тераса ли? Това е по-малкото зло. Само че той се крие и от районните органи, за които искат той да дойде да се резва, когато му бутат терасата. Там и там не се появява този достойния. Големия борец с корупцията. Ама, колкото знам, и българите направиха петиция. Си представям. Бойко, не знам какво трябва още да стане, за да наистина това безумно назначение да бъде махнато и да не се излагаме, защото ще станем за смях и пред света, защото там българите, ако направят някакви протести, съвсем за кашмер ще стане. Но както и да е, аз се питам и другото. До кога ще се крие той? Като декларираш в открито писмо, станах жертва на олигарсите, спазвах и закон, морал, всичко. Къде си, бе? Къде си, бе, морални? Само че другото, което е престъплението, за което триото, което дебютира по блестящ начин, но интересно е, че единия емигрира. Единият емигрира в задграничен подривен център, и го имаме на Skype, затова го нямаме в студиото, господин Колев. Хаджигенов е на мнение, че Пламен Георгиев има всички основания да бъде вкаран в затвора за представяне на документи с невярно съдържание, защото, както добре знаем, в своите декларации пред компи той декларира едни по-ниски суми за купуване на своите апартаменти 2012-2017 пред документи за покупко-продажба. Разликата в сумите са близо 250 хиляди лева. Демек, че той е укрил 250 хиляди лева от сумите, вписани в документите. След което в него стил като сертификата. Ще има... Търси, представи нови данъчни декларации на други цени. Въобще цялата му работа, свързана с сумати документи, е срам и позор. И си представи колко му е задължен Бойко. Не случайно го пращат там. Нали? Така е. Само че всяко нещо има някаква такава мерка. В същия, говорим за къщи. Беше публикувана къща, макар и в, мисля, че само било и малко сайтове на кмета на Банско. На няколко ката. Видях я. На няколко ката, вътрешни стълби, позлатени някакви, на бидето дори е, с някакви, дали са позлатени, жълти. Ама, Сашо, Банско е това, бе. Банско, добре, да е жив и здрав. И ще видиш как реагира, защото дойде човек от Банско. Разбира се, каза само при условие, че не ме снимате в лице и ми промените гласа, защото става страшно. Няма там, разбирали се, кой съм аз, роднини, че го отнесем, няма как.
ще разбереш. И говоря човека, да, сумата и нещата се знаят. Ето ги документи, които в сигнал сме изпратили до всички водещи медии. Никой не смее да шукне за кмета на Банско. Има сигнал в страшния съд на ГЕРБ, етичната комисия, да, срещу Икономов. Това го потвърдиха от ГЕРБ. Само че... Тъй като говорим за ГЕРБ, нека да завършим тая тема. Така. Една интересна снимка се появи напоследък. Бойко Борисов с две млади момичета. Не можахме да разберем къде е. Според прес-центъра е в резиденцията, според така... Тази снимка, която е там на втори план, където е, тя е в Фейсбук на едното от момичета. Това са дъщерите, двете дъщери на собственика на едната от двете фирми с подвижните акарисажи, които имат договор с агенцията по храните. Стойността на всеки договор е за по 3-4 милиона. Какво му плащаш? Добре, гледайки тази снимка, можем ли да си помислим, че има някаква връзка между премиера? Къде е връзката? Да. Генка Шихерова каза, преди да излезе снимката, че очевидно двете фирми имат височайши чадър. Да. За да по този начин да им се наливат в тия фирми по 3-4 милиона, да няма никаква отчетност. Агенцията по храните да не дава никаква информация каква работа всъщност са свършили. Какво всъщност работят тия фирми и не щеш ли Свободна Европа пише писмо до правителствения прес-център, Бойко Борисов има ли, познава ли собственика на фирмата Симпоток, бащата на... Да. Снимката още не е излязла. Те го питат, при което той казва, не я познавам. Пускат снимката, която е в поста, в Фейсбука на едната от дъщерите, където казва, че си рожден на 13... Ама там какво пише най-отдолу? Пише Хотел Хилтън Малта. Когато баща ти и майка ти имат държавни пари, 40 милиона налети за дейност, което не се знае какво са извършили, не Хилтън Малта, може да се позволи с Хилтън Марс. Да, защото ето да прочета малко от текста, тъй като така, колеги, може ли пак снимката, тъй като едва ли са го прочели зрителите. От двете ти пожелаваме много здраве, защото то е най-важното нещо в живота. Пожелаваме ти много късмет, успехи и много щастливи моменти. Нека каквото си пожелаеш на този твой рожден ден да ти се сбъдне. Обичаме те и винаги ще бъдем до теб. Благодарим за всичко и че и ти винаги си с нас. И не ни оставяш и така нататък. Къде е тънкият момент? Да. Когато пращат снимката от отговор от Министерския съвет, че това е знак на благодарност, двете са катастрофирали, тежка катастрофа, той праща, тъй като и всяка сутрин му дава сводка на катастрофите, виждайки, че става дума за тежка катастрофа с две млади момичета, той праща пожарна полиция по най-бързия начин да ги извадят от смачката кола. И че в знак на благодарност той ги е приел в резиденция Бояна. Само, че не става дума за резиденция Бояна, става дума за камината му на втори план в родната му къща. И това е знак на благодарност от тяхна страна. Но, какво се оказва? Катастрофата е на 16 април, той тогава не е министър-председател. Като в ролята на къв праща. В ролята на къв му пращат сводка от МВР. Това ще го дискутирате до вечера. Естествено, ще го дискутираме. Да. Добре, тъй като времето ни напредва. Нещо, тази тема, приключваме, тази тема, която събира рекордни четения и гледания в Свободна Европа или препечатани в Сега или в Rock News, не се интересува никоя медия голяма и от тази тема. Разбираш ли? Апартамент Гейт тръгна през Свободна Европа и видя колко хора срути, само че главният герой беше Цветан Цветанов. Сега, когато е не по-малък скандала и даже е по-конфузен от морална гледна точка, само че става дума за Бойко Борисов, и мълчанието е на практика пълно. Съвсем накратко за госпожа Мая Манолова. Госпожа Мая, там пък правим преглед на печата и на телевизиите, как отразиха тръгването на кампанията на Маймал. Супер интересни неща. Ще видиш, можеш да си умреш от да се смееш ли, да плачеш ли, как на кои вестници е на първа страница, как на повечето е няма на първа страница, почитава вестник, дума, тя не е на първа страница. Как, кой смее и кой не смее да публикува дори една сричка от казаното
от Майя Манолова. Да не говорим, че Телеграф и Монитор, Телеграф е надсричкане по тема да не публикува Монитор по един абсурден начин отразява между другото. Въобще, нещата чакани наистина чудеса и от медиа. Тази вечер от 20 часа. Тази вечер от 20 часа. Успешен сезон ти желая. Благодаря, Сериал.